Гласувах против избраната кандидатка не защото се съмнявам в нейните качества, а защото забелязахме отново една тенденция да смажем всяко различно мнение във всеки възможен държавен орган. До момента в СЕМ имаше един представителят на парламентарната квота беше от опозицията. И това разнообразяваше работата на СЕМ в смисъл, че осигуряваше нормална работа на този орган. Сега в момента мандалото хлопна и отново осигурихме пълна диктатура на единодушието. Повечето от вас вероятно са гледали или тези, които са се заинтересували, са видяли как бяха избрани, как беше избран шеф на БНТ. Пълно единодушие на някои сили, сега ще добавят още един глас към тях и това отново ни показва колко е кошмарна ситуацията с медиите, тъй като органът, който е предназначен да бди и за свободата в тях, в момента ще стане напълно единодушен и цензурата тържествува отново. Няма как с гласовете си да подкрепим нещо подобно. Опитахме се да предложим един друг вариант, една нова различна гледна точка за медиите. Това не стана и повярвайте ми, не 111-то. Скоро ще сме на последно място по свобода на медиите. Благодаря.